Добре дошли в най-новата рубрика на Phone Exchange, а именно Phone Exchange News. Това е мястото, на което ще може да научавате последните новини от технологичния свят. Това е първото такова видео и ще се радвам да ни последваш тук в YouTube, за да виждаме, че има смисъл да правим това, което правим. Така и да, нека да започваме с 5 от последните новини в технологичния свят за последната седмица. Google Pixel телефоните е възможно съвсем скоро да имат собствен сателит в случай на екстремни ситуации на техните ползватели. Те направиха такова обещание през 2022 и очевидно това обещание не е забравено. Ако изпаднете в бедствена ситуация на място, на което няма обхват, без проблем с тази SOS функция ще може да извикате помощ. Apple вече има такава функция, но както винаги България е на последно място в листа. Българската платформа FactCheck става официален партньор на Мета за проверка на факти в България. FactCheck.bg е сертифицирана платформа от International Fact-Checking Network. С това партньорство борбата срещу разпространение на фалшиви новини продължава с пълни сили. Може да пожелаем единствено успех. Здравейте, искам да продам телефона си. Тук ли да смятам? Това тук ли да го пиша? 12 seconds later. Айде! Да, бе. Ще ми дадеш 1000 лева? Не може да бъде. Взимай го. Не мога да повярвам. Изкарах 1000 лева от Phone Exchange. Ако искаш ти да продадеш стария си телефон, заповядай в магазина на Phone Exchange в Дамол на ниво 1. Тай се борят към пристрастяването на децата към технологиите с нови крайни мерки. Новите по-строги правила гласят, че непълнолетните ще имат право да играят по 1 час на ден на онлайн игри през уикенда и по празниците. Платформите за онлайн игри ще позволяват на непълнолетните да играят между 20 и 21 часа петък, събота, неделя и по празници. Това е считано от 1 септември. Правилно или прекалено крайно? Не знам. Кажете вие. Samsung разработват своя нов смарт пръстен. Това е първият пръстен създаван от Samsung и очакваме Galaxy Ring да бъде обявен на следващото Galaxy Unpacked събитие през юли. Тогава също се надяваме да видим и Galaxy Z Flip 6 и Z Fold 6. Samsung пуснаха своят Samsung Galaxy S24. Новият Samsung Galaxy S24 разполага с Snapdragon 8, което му позволява да прави операции с изкуствен интелект, дори когато не е свързан към интернет. Телефонът също предлага новата функция Live Translate. Ако говориш с някой по телефона, който не говори твоят език, тази функция позволява двустранно превеждане в реално време. Телефонът позволява функции като AI обработка, търсене с кръгче върху изображение и много други. Новият Samsung вече е много по-напред от Apple. Ти би ли си взел такъв? Това бяха новините от Phone Exchange News. Много ще се радвам да ни последвате тук в YouTube, а тук ще излязат нашите социални мрежи, в които може да ни последвате, за да участвате в забавни игри и да получавате много стойностна информация.